Шоколадът, който купи миналата седмица от Kaufland, може да съдържа вещества, които увреждат мозъка на детето ти. Лабораторни тестове от 2022 до 2025 година установиха, че някои от най-популярните марки в България превишават безопасните лимити за олово и кадмий с до 500%. Това са същите лакомства, които стоят в кухнята ти в момента. Същите десерти, които даваш на децата си след обяд. Прекарах седмици в преглеждане на всеки лабораторен доклад, всяко потребителско разследване, всяко предупреждение за безопасност на храните, за да намеря 5 шоколадови продукта, които трябва да избягваш на всяка цена. А накрая ще ти покажа точно как да разпознаеш безопасния шоколад и кои български марки наистина заслужават доверието ти. Данните, които предстои да видиш, идват от Consumer Reports, Европейския орган по безопасност на храните, Българската агенция по безопасност на храните и независими лаборатории, които тестваха шоколад, продаван в българските магазини. Говорим за тежки метали тук. Олово и кадмий. Тези вещества се натрупват в тялото ти с години. Не ги отделяш. Не ги отделяш. Не ги отделяш. Не ги отделяш. Те се отлагат в костите, бъбреците и черния дроб. При децата причиняват трайни увреждания на мозъка. Световната здравна организация класифицира кадмия като канцероген от първа група, което означава, че определено причинява рак при хората. Оловото засяга когнитивното развитие, особено при малки деца, чието мозъци все още се формират. Дори малки количества, консумирани редовно, се натрупват с времето. Номер 5 в нашия списък е Lindt Excellence 85% тъмен шоколад. Тази марка ще изненада повечето от вас. Швейцарска елегантност. Пралини за 50 лева. Таблетка шоколад, която обещава съвършенство в самото си име. Цената внушава най-високо качество. Златната опаковка крещи лукс. Хората купуват този шоколад, защото вярват, че правят най-здравословния избор. В крайна сметка тъмният шоколад е здравословен. Нали? Повече какао означава повече антиоксиданти. Повече ползи за здравето. Здравето, здравето. Здравето ползи, здравето. Така мислят всички. От 2023 година Lindt е изправен пред колективен иск в Съединените щати заради прекомерни нива на тежки метали в техния тъмен шоколад. Тестовете на Consumer Reports разкриха нещо обезпокоително. Lindt Excellence Dark 70% съдържа 100 и 6 на 10% от безопасния лимит за кадмий и 40 и 8% от безопасния лимит за олово. Версията с 85% е още по-лоша. Тя съдържа 166% от допустимия лимит за олово и 80% от лимита за кадмий. Lindt се опита да се защити, твърдейки, че никога не са казвали, че продуктите им са свободни от тежки метали. Това е тяхната официална правна защита. Деправна трибизна. Потребителите очакват съвършенство от премиум марка. Вместо това получават олово и кадмий. Ето къде нещата стават наистина интересни. Интересни, колкото по-висок е процентът какао, толкова по-високо е съдържанието на тежки метали. Какаовите дървета са растения акумулатори. Те абсорбират олово и кадмий от замърсената почва и ги съхраняват в зърната. Човекът, който купува Lindt 85 или 99%, мислейки, че избира най-здравословната опция, всъщност консумира най-високите концентрации на токсини. Можеш да намериш Lindt Excellence в DM, Billa и Fantastico за около 8 до 12 лева. Премиум цената създава илюзията за превъзходно качество. Лабораторните тестове разказват съвсем различна история. Номер 4 е течен шоколад Финети 380 грама, произведен от Чипита под Монделес. Този продукт стои в Kaufland, Lidl, Billa, Fantastico и T-Market за около 4,50 до 6 лева. Цената изглежда като страхотна сделка. Цял буркан шоколадов крем. За по-малко от няколко кафета. Родителите го купуват за закуска. Децата го обичат върху хляб или с плодове. Приятелската опаковка и достъпната цена го правят основен продукт в хиляди български домове. Списъкът с съставки разказва тревожна история. Захарта е на първо място, което означава, че захарта е основната съставка в този шоколадов крем. Палмовото масло седи на втора позиция. После намираш частично хидрогенирани растителни мазнини, конкретно палмово и рапично. Това е критична информация. Процесът на частична хидрогенация създава трансмастни киселини. Световната здравна организация препоръчва трансмазнините да съставляват по-малко от
1% от дневния енергиен прием, защото значително увеличават риска от сърдечни заболявания. Съдържанието на какао е само 5%. И това е какао на прах с ниско съдържание на мазнини. За продукт, наречен шоколадов крем, 5% какао е забележително ниско. Съдържанието на лешници е само 3%. Сравни това с нутела, която съдържа около 13% лешници. Премиум кремовете съдържат 30 до 40%. Проучването на Министерството на земеделието за двойни стандарти при храните установи, че шоколадовият крем в България съдържа палмово масло, докато същите продукти в Германия и Италия не съдържат палмово масло. Това е ясен пример за двойния стандарт в качеството на храните в Европейския съюз. Българските потребители плащат подобни цени и получават по-нискокачествени продукти. Българският пазар получава бюджетната рецепта, докато западните пазари получават премиум версията. Номер 3 е Milka Milkinis 100 грама от Mondelez International. Можеш да намериш този продукт навсякъде – в Билла, Kaufland, Lidl, Fantastico, T-Market и малки квартални магазини за около 3,50 до 4,50 лева. Този шоколад е един от най-популярните сред децата в България заради характерните, бонбонени форми и апетитен външен вид. Малките индивидуални парченца правят контрола на порциите лесен, или поне така мислят родителите. Реалността е разочароваща. Списъкът с съставки разкрива сериозни проблеми. Захар, палмово масло, обезмаслено мляко на прах, какаово масло, суроватъчна пудра, какаова маса, дехидратирана млечна мазнина, емулгатори, включително соеви лецитини и Е476 и ароматизант. Забележи позицията на съставките. Според европейското законодателство за етикетиране, съставките се изброяват в низходящ ред по количество. Това означава ДБТД, че палмовото масло е съставката с второто най-голямо количество в продукта, идвайки преди какаовото масло и какаовата маса. С други думи, този шоколад съдържа повече палмово масло, отколкото какаови компоненти. Хранителната стойност на 100 грама показва 52,5 грама захар и 21 грама наситени мазнини. Това означава, че над половината от продукта е чиста захар. Качествените шоколади съдържат около 35% захар. Добавката Е476 полиглицерол полирицинолеат е синтетичен емулгатор, произведен от рициново масло. Основната му функция е да намалява вискозитета на шоколада, позволявайки на производителите да използват по-малко какаово масло. Европейският орган по безопасност на храните е определил максимален допустим дневен прием от 25 мг на килограм телесно тегло. Въпреки че добавката е одобрена за употреба, присъствието й в шоколада показва компромиси с качеството. Официалният уебсайт на Milka заявява, че млечният шоколад Milka не съдържа палмово масло. Това се отнася само за обикновения млечен шоколад без пълнеж. Продуктите с пълнеж като Milkinis съдържат палмово масло, както е ясно декларирано на етикета. Маркетингът създава едно впечатление. Списъкът с съставки разкрива съвсем друга истина. Номер 2 е Kinder шоколад от Ferrero. Тази марка се превърна в синоним на лакомства за деца. Щастливото дете на опаковката, млечният пълнеж, порционираните барчета. Да, завузате вареката, барчета. Всичко в Kinder крещи. Приятелски към семейството. Родителите ги дават на децата си като награди в училищните закуски. На рождени дни. Демото закуски. Артова затеря демо пика, възава демо пи. Маркетингът беше невероятно успешен. Kinder шоколад съдържа около 560 калории на 100 грама. Съдържанието на захар достига 50 до 50 и 2 грама на 100 грама. Това означава, че повече от половината от продукта е захар. Съдържанието на мазнини е 35 грама, от които 21 грама са наситени мазнини. Палмовото масло присъства в списъка с съставки. Съдържанието на какао е само 13%. Запомни. Дали. Европейските регулации изискват минимум 25% какао за млечен шоколад. Kinder едва се класира като шоколад. Ferrero е единствената голяма сладкарска компания в Европа, която упорито отказва да премахне палмовото масло от продуктите си. Докато Балоко, Молино Бянко, Павеси и десетки други марки го премахнаха, Ferrero изхарчи милиони за рекламни кампании, за да защити палмовото масло. Причината е проста. Пари. Палмовото масло струва около $700 за тон.
Слънчогледовото масло струва $845. Какаовото масло струва над $3000. Фереро избира най-евтината опция, независимо от последиците за здравето. Помниш ли, 2022 година Фереро трябваше да изтегли партиди от продукти Киндър от българските магазини заради замърсяване с салмонела от фабрика в Белгия. Над 150 случая на заболяване от салмонела бяха докладвани в цяла Европа, предимно при деца под 10 години. Белгийската фабрика знаеше за замърсяването месеци преди изтеглянето. Продуктите Киндър често се появяват в промоции и оферти за множество покупки. Това кара цената на килограм да изглежда разумна. Когато обаче изчислиш реалната цена на килограм чисто шоколадово съдържание, имайки предвид, че само 13% е какао, плащаш около 80 лева за килограм истински шоколад. Останалото е захар, мляко на прах и палмово масло. Това щастливо дете на опаковката се превърна в един от най-успешните маркетингови инструменти в историята на сладкарството. Продуктът вътре в опаковката разказва съвсем различна история за корпоративните приоритети. Номер 1 е Своге млечен шоколад, 80 грама, произведен от Монделис България. Бивш Крафт Фудс. Този продукт се предлага във всяка верига в Билла, Кауфланд, Лидъл, Фантастико, Темаркет, CBA, Жанет и квартални магазини за около 1,80 до 2,50 лева. Своге е емблематична българска марка с дълга история, която днес принадлежи на мултинационалния гигант Монделес. За много български потребители името Своге носи носталгични спомени от детството. Реалността на съвременния продукт се различава от тези спомени. Проучване на Асоциация Активни потребители тества 27 марки шоколад, продавани в България. Само 2 от тях реално отговаряха на европейската дефиниция за шоколад. Своге беше сред 25-те, които не се класираха. Дубли пасе, незрия вахазе, съставките включват захар, какаова маса, какаово масло, обезмаслено мляко на прах, езапритен езен, суроватка на прах, растителни мазнини, включително палмово масло и масло от шии, дехидратирана млечна мазнина, емулгатори, включително соев лецитин, доблеко, ден, E476 и слънчогледов лецитин и ароматизант. Продуктът съдържа само минималните 25% какаова маса, долната законова граница за млечен шоколад. Това означава, че Монделес използва абсолютния минимум какао, разрешен от закона, за да може продуктът да се нарича млечен шоколад. Съдържанието на захар е шокиращо високо – 59 до 60 грама на 100 грама продукт. Това означава, че почти 60% от шоколада е чиста захар. Проучването на активни потребители класира Своге млечен в групата шоколади с най-високо съдържание на захар, достигащо 60%. Най-10 най-високо. Присъствието на палмово масло и масло от шии е ясно декларирано, но количеството не е уточнено. Според европейското законодателство, растителните мазнини трябва да са до 5%. Кодон до карда до 5%. Даста пася, дастра, настра от общата маса. Но без точна информация потребителят не може да провери това. Добавката E476 се появява отново, показвайки икономия на какаово масло. В качествените шоколади се използва само естествен соев лецитин E322. Проучването на Министерството на земеделието от 2018 година за двойни стандарти при храните установи, че млечният шоколад в България има по-ниско съдържание на мазнини. И по-ниско. Анест и Мазара Адесиадо, Десият и България Трял. Адесият и Адес и Десият и Мазара Д. Съдържание на какао в сравнение с същите продукти в Западна Европа. Своге като водеща марка на Монделес е сред най-масово продаваните. Богомил Николов от Активни потребители обяснява системния проблем. Налице е стремеж към икономисване на какаото, а какаото е най-важната съставка в шоколада, както и най-скъпата. Българските потребители системно плащат за продукти, които се представят като качествен шоколад, но всъщност са далеч от стандартите за истински шоколад. Директива 2036 на Европейския съюз определя ясни критерии за това какво може да се нарича шоколад. Истинският шоколад трябва да съдържа минимум 35% обща суха какаова маса, от която поне 18% какаово масло и поне 14% суха обезмаслена какаова маса. Своге съдържа само 25%.
10% пункта под стандарта за истински шоколад. Носталгията, свързана с името на марката, маскира продукт, който е преформулиран за максимална печалба и минимално качество.